да бъда водач на листата на съветници от политическа партия ГЕРБ. През изминалия мандат доказахме, че можем да работим заедно, обединени, с увереност, с мъдрост и резултатите от нашето управление са видими за всички нас. Смея да твърдя, че изпълнихме управленската програма на нашия кмет господин Димитър Николов, дори надградихме в нея с интересни проекти. Влизаме в кампанията с вяра и с отговорност, защото постигнатото от нас трябва да бъде надградено, защото изискванията от гражданите на града ни към нас стават все повече и с право. Ние можем да работим, можем да носим отговорност и ще го направим. Позволете ми да представя листата от кандидати за общински съветници на политическа партия ГЕРБ, която е съставена от опитни, можещи, доказани личности и нови такива, млади, но с автобиография и с много енергия и желание да работят за прекрасния ни град. Започвам с вторият в листата адвокат Иво Баев, председател на постоянната комисия по правни въпроси в досегашния общински съвет. Трети, господин Веселин Пренеров, телевизионен журналист, досегашен председател на комисията по култура и читалищна дейност в общински съвет Бургас. Четвърти в листата е адвокат Михаил Хаджиянев. На пето място госпожа Евелина Василева, менеджер в туризма, в транспорт, досегашен председател на комисията по туризъм в общинския съвет. На шесто място господин Георги Маринчев, председател на комисията по спорт, деца и младежки дейности, който е менеджер по маркетинг. Продължаваме с господин Димчо Грудев. Излизат напред господин Тодор Йосифов, икономист, аплодисменти за него. Георги Дракалев, историк, доктор по икономика. Доктор Лидия Стефанова, лекар, административен директор на МБАЛ. Госпожа Елена Кокаларова, адвокат. Доктор Диан Господинов, лекар, кардиолог. Иван Станев, волейболист. Павел Чепов, преподавател, директор на гимназията по на Търговската гимназия. Господин Йордан Вълев, предприемач. Димитър Сотиров, менеджер по екология и околна среда. Ясен Проданов, икономист. Васил Задорчев, предприемач. Боян Дяков, досегашен общински съветник, предприемач също. Господин Бойчо Георгиев, заместник председател на комисията по екология в общински съвет, по професия еколог. Саид Хамаме, урбанист. Румен Ангелов, финансист, доктор по икономика. Марина Димитрова, земеделски производител. Юлиан Кулев, менеджер в туризма, досегашен общински съветник. Николай Станчев, предприемач. Николай Василев, инженер. Огнян Станков, икономист. Стефка Бошкова, генчева, пчелар и земеделски производител. Господин Красимир Кралев, компютърен инженер. Мартин Николов, строителен предприемач. Доктор Светелина Иванова, лекар, лъчетерапевт, комплексен онкологичен център Бургас. Господин Тодор Колев, електроинженер, по-настоящем териториален директор. Господин Станислав Андреев, инженер, също териториален директор. Емил Кючуков, предприемач. Карамфилка Апостолова, общински съветник в предишен мандат, експерт по морски транспорт. Филип Буланов, строител. Йордан Йорданов, експерт в транспорта. Мехмет Катърджолов, предприемач. Цветан Филипов, футболист.
Даниел Радоев, инвеститор. Майя Бушнакова Тодорова, юрист. Стефка Чанева, икономист. Кристина Янчева, педагог. Ваня Христова, педагог. Дина Ганева, юрист. Димо Желясков, машинен инженер. Евдокия Николова, експерт административни въпроси. Юлия Данова, пътен инженер. Таня Атанасова, икономист. Димитър Янчев, рибар. И Таня Анестиева, експерт в туризма.